Решете за хикс или намерете хикс, знаем, че 5 хикс плюс 7 е по-голямо от 3 по целият израз хикс плюс 1. Така че нека като първа стъпка преместим всички хиксове само от едната страна на неравенството. Но преди да го направим, нека опростим тази дясна страна малко. Така че получаваме 5 хикс плюс 7 е по-голямо от... Нека разкрием скобите с това 3. Така че 3 пъти по хикс плюс 1, това е също като 3 хикс плюс 3 по 1 е 3. Сега, ако искаме да отстраним хикс и той да е само от една страна на неравенството от лявата, може да извадим 3 хикс от двете страни. И това ще ни помогне в нашите намерения. Нека го направим. Изваждаме 3 хикс от двете страни. Така. И от лявата страна получаваме 5 хикс минус 3 хикс е равно на 2 хикс плюс 7 е по-голямо от 3 хикс минус 3 хикс е равно на 0. И това ни беше целта, така че няма какво да пишем повече, освен ето тази тройка, която остана тук. Сега можем да извадим 7 от двете страни на неравенството, за да премахнем ето това 7 от тук. Нека извадим 7 от двете страни. Така отляво получаваме 2 хикс и после имаме плюс 7 минус 7, така че оставаме единствено с 2 хикс. Това и знаете, естествено беше идеята ни, което е по-голямо от 3 минус 7, т.е. минус 4. И така, виждаме, че имаме 2 хикс е по-голямо от минус 4. Ако просто искаме да имаме хикс от едната страна, трябва да разделим двете страни на 2. И тъй като 2 е положително число, не трябва да обръщаме знакът за неравенство. И получаваме хикс е по-голямо от минус 4 делено на 2 е равно на минус 2. Така че решението ще изглежда по този начин. Нарисуваме тази числова ос. Можем да нарисуваме по-хубав момент. Ето. Не е много добра, но разбирате, че работим в трудни условия. Така имаме минус 3, минус 2, минус 1, имаме 0, 1, 2, 3. Знаете как е. Хикс е по-голямо от минус 2. Т.е. това не включва минус 2, не е по-голямо или равно на минус 2, тъй че трябва да изключим минус 2 от цялата сметка и така минус 2 не се включва в този случай, просто рисуваме кръгче около минус 2, за да знаете. Но всички стойности над минус 2 са валидни за хикс и биха могли да бъдат решени на неравенството. Всичко над минус 2 ще ни върши работа. И нека всъщност проверим задачата и опитаме първо с някое число, което не върши работа и после някое, което не ни върши работа. Нека 0 е първото число. То би трябвало да е по-голямо от минус 2, нали? Нека сверим 5 по 0 плюс 7 трябва да бъде по-голямо от 3 по 0 плюс 1. Така че това е 7, тъй като 0 по 5 е равно на 0. 7 трябва да бъде по-голямо от 3, 3, защото имаме 3 по 0, което е 0, и после 3 по 1, което е 3. Мисля, че знаете, че 7 е по-голямо от 3. Нека сега пробваме с минус 3. 5 по минус 3 плюс 7 трябва да е по-голямо от 3 по минус 3 плюс 1. Така че имаме минус 15 плюс 7, което е равно на минус 8. Минус 8 и това е... Нека видим дали това е по-голямо от 3 по минус 3 плюс 1, което е равно на минус 6 в крайна сметка. Минус 8 не е по-голямо от минус 6. Минус 8 е по-отрицателно, така да се каже, от минус 6. Т.е. минус 8 е по-малко число от минус 6 и това е хубаво. Ние не го включихме в решението, така че минус 3 не е верен отговор за нашето неравенство. Ние пробвахме две числа в решението ни. Едно число, на което му беше мястото там и едно, на което не му беше мястото там. Едното проработи, както и би трябвало да е, а другото, разбира се, не. Така че се справихме доста добре.